Вече знаете за невероятната мощ на колагена. Е, имаме важна новина. Най-голямата доза чист хидролизиран колаген се съдържа в новия F14+. Цели 14 000 мг. Допълнително обогатен с цинк, витамин D и глюкозамин. За още по-добро въздействие върху вашите кости и стави. F14+. Не спирай да се движиш. Търсете в по-добрите аптеки.